Здравейте, приятели! Това до мен ще бъде новото BMW X3. Четвъртото поколение на модела, тук все още облечено в камуфлаж на тестовата писта на баварците в Мирамар, недалеч от Марсилия. В момента няма какво толкова много да ви разкажем за този автомобил, защото и ние самите все още не знаем твърде много или по-скоро нямаме право да го знаем. Но за сметка на това имахме възможност да направим едно кръгче с два автомобила. Единият е този плагин хибрид, който за разлика от всички други X модели няма да се произвежда в щатския завод в Спартанбърг, а за продажбите му по целия свят ще се монтира в Южна Африка. Все още не мога да ви кажа с колко конски сили разполага, също и какъв е изцяло електрическият му пробег. Вторият автомобил, който имахме възможност да тестваме днес тук, бе M Performance с 6-цилиндров двигател, работи великолепно. Поне това имам право да ви кажа още днес. Другото, което ми е разрешено да ви споделя, че тук в Мирамар в момента се апликират асистиращите системи, прави се фина настройка на кормилното управление и се адаптира окачването. И трите компонента днес ни ги представиха, имахме възможност да ги тестваме и моето впечатление е, че кормилното управление е с чудесни характеристики. Държи се перфектно, а асистиращите системи работят в диапазон, който е толкова нежен и ненатрапчив, че определено ще ви изненада, в случай, че попаднете в рискова ситуация. За окачването мога да добавя, че е също така с приятно и изключително широко покритие, каквото е и при кормилното управление. Предполагам, че на повечето бъдещи водачи на модела това ще достави неподправено удоволствие, особено при M Performance. Нека направим сега още една бърза обиколка около колата, защото дължината, теглото, ширината, всичко това трябва да си остане за съжаление в тайна, поне за сега. Но когато този X3 бъде готов, ще рече хомологиран, ще проверим как в крайна сметка ще се държи и сме любопитни какви резултати ще получи при нашите динамични тестове, което разбира се ще научите при първа възможност от нас в AutoBuild.